Здравейте, вие сте с още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Гостите ни днес са политическите наблюдатели, доцента Тони Гълъбов, Кънчо Стойчев, Георги Киряков. Здравейте, господа. Добър вечер. Не сте ли толкова здрава завързан в политическия възел? Както се казва, друг път сте бабували и сме наблюдавали отстрани раждането на различни кабинети. Този път не сте ли толкова завързано е всичко или все пак има нишка, която може да се изтегли? Заповядайте, господин Киряков. Нишка може да се изтегли винаги, защото все пак става въпрос за някаква отговорност, която всеки трябва да поеме. И това вече ясно се артикулира от някои политически сили. Въпросът е, че с днешните скандали в Изправи се мутри вън, може би се затяга възела и може би ще изглежда, че много трудно ще бъде развързан. Защото намалява възможността да създаде стабилно коалиционно управление, стабилно мнозинство в парламента, ако бъдем свидетели от тук нататък на такива недоумения или недоразумения, каквито се случват днес. Аз не мисля, че се случва нещо чрезвичайно в рамките на един Европейски съюз, където ние сме членове. В много страни, много пъти се е случвало. Проблема при нас е, че нещата често не се артикулират. Както виждаме в последните дни, отсъства диалог. Да, добре, няма да бъде Борисов премиер. Хубаво, бил 11 години, но това не значи да няма диалог. Второ, ние всички българи, когато гласуваме и без да гласуваме, ние сме инвестирали в нашите политици. Аз винаги съм бил противник на безпризорното ругаене на всички политици. Добре, Борисов няма да бъде приемен, но той все още може да бъде полезен за страната. В крайна сметка не трябва да забравяме, че Борисов някои неща свърши. Да вземем примерно отношенията с Турция по мигрантската криза и така нататък. Тоест, какво губим ние като българи? Хубаво, няма да бъде премиер Борисов, но да ползваме неговия капацитет тогава, когато е възможно. Колкото до останалите, аз не считам, че ще се състави правителство и че е възможно да се състави, именно поради отсъствието на диалог. Второ, едва ли ни е необходимо... Кой с кого трябва да го започне този диалог? Първо, трябва да се води диалог по националните приоритети. Не би имало никаква драма, ако да речеме както беше в Белгия и в много други страни. Дълго време няма правителство, но националните приоритети са национални приоритети. Каквото и да се случи, да има да няма правителство в Германия, държавата ще работи, администрацията ще работи, бизнеса ще се развива, интересът на Siemens и Krupp. Ма да видим кой говори до сега. Кой говори до сега? А ние нямаме мисъл. Първият у нас резултати... нямаме мисъл за икономиката. У нас се говори все как ще променяме законите, а това, че сме в криза, това, че бюджета е на милиард дефицит за първото тримесечие, това не е било отдавна. Ми още три такива тримесечия, ние отиваме на 4 милиарда. Ние не се замислим за икономическата страна на въпроса. Продължаваме да си мислиме как ще променим този закон и ония закон, които са главно в политическата сфера, а не се замислиме какво ще правим като нация. За съжаление, няма да успее да стане правителство и ще се върви на избори. Ами, аз си мисля, че нещата са ясни. Имаме представително изражение на състоянието на българското общество. Българското общество няма единство. Между нас няма съгласие в каква посока, с какъв хоризонт да се движим. Българските граждани изразиха мнението си и се получи този фрагментиран, трудно преодолим като състав начин на политическо представителство. Но първата добра новина е, че това е представително. Което означава, че ако след 3 месеца отидем отново на избори, ще имаме отново същата картина. От тук нататък големия въпрос е в това, че именно защото е представително, то няма да е с ясни очертания, няма да е ясно мнозинство. Най-вероятно вървим към тематични, ситуативни, плаващи и потъващи мнозинства. Но това е отражението на волята на българските граждани. Разбира се, сега е време вече да не продължаваме да слушаме кой с кого не. Добре, ама като казвате... Как? Като казвате отражение на волята на български избирател, може ли категорично да кажете какво всъщност иска българин? Какво искаме? Като цяло, искаме ние промяна не знаем на статуквото или вие имате ли този отговор, господин Киряков? Как ви се струва? Доколкото някои от партиите казват, има мнозинство на хората, които не искат ГЕРБ да управлява в този си вид и с този министър-председател и този модел. Това твърдят те. И е възможно да е така, защото повечето от партиите по някакъв начин са там и с този резултат заради това недоволство, което тлее от миналата година. Но проблемът е, че е изключително фрагментиран този вот и това недоволство и така раздаде представителството си, хората раздадоха представителството и на прекалено много партии.
в този случай. И формата е невъзможен за събиране в вида, в който ни се предлага от тези партии. Господин, на протест. Господин Стойчев казва, не вижда кабинет това нещо. По-добре ли е да се, все пак да се правят опити за съставяне на кабинет, след като и вие казвате, че най-вероятно конструкцията няма да е стабилна? Задължително е, защото има конституционна процедура да се правят опити за съставяне на кабинет. Задължително е първата сила включително да предложи състав на кабинета и министър-председател. И наистина ще се види и първият тест за политическите нагласи в рамките на парламента ще бъде избора на председател на Народното събрание, който трябва да бъде излъчен с някакво мнозинство. И това ще е и лакмуса за това дали може да се разберат партиите или не може. И второ, важно нещо, фигурата и ролята на президента. Защото той трябва в момента да поеме инициативата най-малкото за някакви консултации, ако вижда, че политическия процес е възможно да бъде блокиран. Помните, а той върви натам. Помните ли ролята на президента Първанов? И, всичко помним. Помните, да. Да припомним и на зрителите. Защото тези аналогии, напоследък много, много се правят тези аналогии с 2013-та, с правителството на Орешарски. Не знам дали според вас те имат своето основание. От изборите... Според мен не пролича какво точно иска българския народ, но категорично пролича какво не иска. Значи не иска да се продължава по този начин. Това едва ли някой може да го оспори по някакъв сериозен начин. Фигурата на президента, да, в такива ситуации става особено важна. Ако погледнем така от макрокартината какво става на политическата сцена, ние виждаме трима големи политически играчи. Това са безспорно Бойко Борисов, това е Слави Трифонов и това е президента. Как ще се завърти играта между тези основни фигури, защото те са основни за българското население, за българския електорат. Едни харесват единия, друг другия, някои харесват и двама от тях, но от тази игра зависи. Това, което става ясно към днешна дата, е, че като че ли комбинация Борисов-Трифонов няма да има, тя вече е изпусната, можем да съдим по редица знаци. И сега остава да видим дали ще има някаква колаборация, сътрудничество, политическа съвместна игра между Трифонов и президента. Това е твърде възможно, тъй като в няколко пункта техните интереси съвпадат. Не говоря ми, че когато гласуваха за президент предишните избори, много хора излязоха и подкрепиха и референдума на Слави Трифонов. Тоест президента Радев е печеливш от тази ситуация, така ли? Към днешна дата никой не може да каже кой е печеливш и кой е. Сега все още анализираме нещата хипотетично. Значи трябва да мине все пак една седмица, но към днешна дата това са трите фигури, от които зависят. Не случайно погледите на всички хора. Тук въпрос е кой ще поеме инициативата в тази ситуация и кой ще успее да изведе страната от тази безпътица, в която е в момента. Това е много важно. Антони Гълъбов, какво мислите за ролята на президента наистина и дали? Защото и такава тези има, че всъщност президентът именно печелиш в тази политическа ситуация, така ли или не? Аз смятам, че господин Радев и неговите съветници се надяват на това, но не съм убеден, че това отговаря на истината. Отново казвам, аз смятам, че ще има правителство. Ще има правителство. Въпросът е в това между да кой, се... Между кой? С чий мандат и с чия добре, отговорност. Добре, и с чий мандат. Добре. С чия отговорност, тъй като мандат е отговорност. Оттам нататък въпросът е в това доколко този процес на тематично договаряне. Нека не забравяме, че част от тези партии, които се легитимират като партии, свързани с множеството различни неща, наречени протести, тръгнаха с списъци от точки. Всъщност те нямат цялостна програма. И предложиха на гражданите по тези точки те да се съгласяват. Да, България е пример в това отношение. Има такъв народ, също има своите точки от референдума. Около тези точки в някакъв ситуативен план ще имаме мнозинства, но въпросът е кой ще поема отговорност да състави правителство. Въпросът е колко дългосрочно ще бъде визията на това правителство. То така или иначе, доцент Гълъбов, ще има правителство до заклеването на новото правителство. Независимо дали ще е служебно, дали ще е в оставка, каквото ще бъде в най-скоро време, или редовно, но с какъв хоризонт. Много важен въпрос. В нощта на вота премиера предложи широко експертно. Разбира се, сега предложи 10 депутата, които да помагат. Нали? За мен въпросът стои по друг начин. Дали ще се постигне някакво съгласие за промяна в законодателство, да речем и изборно законодателство, било то съд и прокуратура и така нататък. Всеки, който мъничко разбира от парламентализъм, му е ясно, че там
светкавична промяна е невъзможна, тъй като има регламенти, има стъпки. И най-бързата промяна е 45 дни, защото има 7 дни внасяне, съставяне на комисии и така нататък. Тоест, ако възникне такова обединение в парламента, то правилно ще проличи от избора на председател на парламента, ще проличи за всички ни, и те решат някои неща да пипнат, защото само парламент може да ги пипне, а не правителство, то тогава може да се проточи процедурата. Дали ще се проточи процедурата, зависи само единствено от президента. Ние го знаеме, няколко случаи се случило. Закона не казва, той е длъжен да събере събранието. След това, кога връчва първия мандат, от него зависи. Може да мисли, може да прави консултации. Също така той има време и между различните мандати във въртележката. Може единия да отпадне, тогава той не е казано, че на секундата го дава. Само определен 7-дневния срок. Тоест, президента в момента има инициативата в този смисъл, че той контролира темпа на събитието. И от темпа на събитието ние ще разберем към какъв сценарий се насочваме. Моето очакване е да се насочим към бърз сценарий, при който бързо ще се върти рулетката, няма да се стави правителството и ще вървим към едни летни, не през август, преди това избори. Съгласни ли сте с това, което чувате? Това е възможен сценарий. Въпросът е какво ще донесе на България. Това е друг въпрос, наистина. Влизаме в политическа криза, която обслужва амбициите, може би, на някого. На кого? На първо място, разбира се, на този, на когото тепърво му предстоят избори. Големият въпрос е, че той е кандидат за президент. Така че, ако бъдем жертвани заради групи от интереси, които предпочитат да има трайна нестабилност в България, това би било зле за всички. И за тези, които гласуваха, и за останали. Добре, дайте да видим сценария отново на избори съвсем скоро лятото. Какво му е толкова лошото, както ГЕРБ се опитва да... 8 парламента. Като е възможно парламентарната група на Изправи се мутри вън да не влезе в следващия парламент. Но със сигурност, ако се обединят патриотите отново, те ще влязат в следващия. Те ще влязат. Най-вероятно ГЕРБ ще има повече депутати, но ще влезе и Българско национално обединение, каквото и да означава това. Господин Стойчев. Изборите не могат да бъдат плашило. Аз съм много далеч от мисълта, която колегата каза, че има някакви тъмни сили, които целят нещо лошо да се случи. Нека погледнем на обективната ситуация. Да, сложна е картината, трудно ще се постигне взаимодействие, още повече между три политически субекта, които тепърва влизат в парламента. Не говоря в личностен план, защото там е имало хора, които са били депутати, но говоря като политически субекти. Те са сами по себе си вътрешно сложно устроени. Плаващи мнозинства, договорки, дай да мине един мой закон, да мине твой закон, обществото няма да го приеме. Играли сме тази игра и едва ли е за препоръчване. Ако нещо ни трябва като страна, като държава, като народ, то безспорно е трайно, стабилно, предвидимо правителство за цял мандат. Но такова няма да се получи след тези избори. Дай Боже да се получи след едни следващи. Но единственият начин да го разберем е като проведем следващите избори, а не сега да бабуваме да кажем не, ще стане по-лошо. Ние не знаем. Сега е достатъчно лошо и виждаме, че не може да се състави правителство. В Израел четвъртия отиват, може би, на пети път в рамките на 2 години. Стига ние да удържаме икономиката, стига да мислиме за бизнеса, за хората, които се трудят и поддържаме стабилността в страната, не е толкова страшно, че ще има избори. И обратно, ако спре да работи администрация, тук малко съм даже колеблив, като казах, ако спре, защото за да спрете, трябва да е почвало. Аз се съмнявам дали е почвало да работи тая администрация. Изобщо, но да речем, това би блокирало всичко. Така че колкото по-бързо излезем от кашата, толкова по-добре. Сторим си, че Антони Гълбов има. Да, ние влизаме навътре. Фрагментацията в обществото продължава да се задълбочава. Има причини за това, Антони. Има причини, разбира се. Не се и тази фрагментация ще възпроизведе почти същото съотношение. Плащаме си за нещо за тази точно фрагментация. Така. Значи, българските граждани изразиха волята си, по-точно не артикулираха ясен мандат за управляващо мнозинство. От тук нататък е отговорност на политиците да постигнат съгласие. Това е тяхната работа. Това е тяхната работа, защото служебно правителство не може да управлява ефективно процеси без парламент, без какъвто и да е контрол, след като бива назначено еднолично от човек, който сам по себе си е част от проблема. Тоест, въпросът тогава до какво опира? Дали кабинет, макар и лош и с хлабава конструкция, или нови избори, които обаче до какво ще доведат? Ще възпроизведат пак същото. Ще го казвам, с малки изменения. Аз казах какви са възможните изменения. Но може да се създаде и по-стабилен кабинет, стига да има ясно разписани правила за съставянето му, ясно разписана програма. В Германия можаха да преговарят N броя месеци,
за да съставят програма между несъвместими субекти и партийни в рамките на 6, 700 или 800 страници. Какво пречи и тук да се направи такова нещо? Може би нямаме културата. Възможно е. Може да нямаме и време за това нещо. Това значи това е настоящото правителство, макар и в оставка, да бъде до година. Защото такъв е времевия хоризонт. Еми, пред стабилност и нестабилност, трябва да има правителство. Обществото на това, имайки предвид резултатите от избори. Трябва да има правителство, което да управлява ситуацията. Защото, добре, не говоря само за санитарния риск. Предстоят изключително важни неща, които трябва да се организират до края на годината. Да, рамката европейската за ресурса, който изтича, знаем, но това във всички случаи изтича сега края на април, така че настоящото правителство ще решава този проблем. Там сроковете не ги определяме ние. Но има и други важни неща, които са дългосрочните рамки, които са до края на годината. Те са плановите периоди на Европейския съюз, където също така става дума за голям ресурс. И това ние не можем да си позволим да пропуснем участие в тези разговори. Моля ви да коментираме две новини от едната от вчера, другата от днес. Вчера тук беше вицепремиерът Екатерина Захарева, която каза: да, ние ще предложим кабинет без премиер Борисов. Днес Борисов казва: няма да бъда депутат. От тук нататък, това като знаци, като възможности за развитие. Той не може да бъде депутат в момента, защото ако се закълне депутат, не може да бъде министър-председател в тази ситуация. Той не може да бъде едновременно и министър-председател и да се закълне като депутат. Няма съвместимост. Тоест не вярвате във варианта, в който няма да бъде... Той е предпочел да... Разбирате ли, че той ще вкара страната в политическа криза още един път, допълнително, ако се закълне като депутат. Защото това означава, че Министерски съвет приключва живота си. Значи закона изисква това правителство, макар и в оставка, да бъде на власт до момента на поява на избор на следващото правителство. Така че спокойно може, ако не се разберат в тележките и всичко се забави, Борисов да си остане премиер в оставка още 2 месеца, още 3. Разбира се, това не е пречка. Да? В началото на разговора господин Киряков спомена за един сюжет, който започна в нашата телевизия днес, в нашия сутрешен блог с интервю на Николай Хаджигенов. В процеса на деня му отговориха неговите, как да кажа, то не са съпартийци, защото не е партия, нали, но съмишленици, да ги наречем, Майя Манова и Татяна Дончева. Имаше едно пререкание между тях, дали да се приеме подкрепа на ДПС, ако случайно им се предложи на ГЕРБ или не. Всъщност тази конструкция, която очакваме да видим и за която за сега се казва, че най-вероятно е между Има такъв народ, Мутри вън и Демократична България, тази спойка, която е между тях, до каква степен наистина може да издържи? Значи без подкрепата на БСП или гласове на БСП не може да се създаде, включително сред тези три тогава субекта. Тогава ключът оказва ли се в джоба на БСП в тази ситуация? Защото всички за сега сочат, че главното действащо лице е Слави Трифонов. Той не е ключът, защото наистина те казаха, те чукат на отворена врата. БСП ясно каза, че са готови на подкрепа. Вижте, не трябва да гледаме с лошо око на пререкания. Дай Боже да има повече пререкания. Предпочитам, не са ли принципни обаче? Значи, да, принципни. Предпочитам тези принципни различия да се изясняват пред обществото. Да, може да е крачка напред, крачка назад след това. По-добре е да става по един начин, по който се търсят общи позиции. Пререканията сами по себе си спора не е нещо лошо. Като се стигне вече до решение е друг въпрос. Но по-добре е това да става пред всички нас, отколкото да има едно постоянно мълчание и да не се знае какви са всъщност реалните позиции. Нека се пререкават, нека спорят. Това е което липсва в момента в страната. В страната липсва диалог между основните политически играчи. Да, нека бъдат различни, да, нека се конфронтират, нека са опоненти, но нека не забравя, че ние имаме общи интереси, независимо кои са партиите, страната има общи интереси и този диалог трябва да бъде пред нас, пред всички ни. Антони Голуби. Аз смятам, че би било много добре, ако могат да постигнат съгласие за поне два хоризонта. Един хоризонт, който да е оперативното управление, което не търпи никакво отлагане и чийто дневен ред, разбира се, не започва с промени в изборния кодекс. И един по-дългосрочен хоризонт, поне в рамките на една година, да структурират и да започнат дебати, дискусия, обществени обсъждания за нова конституция. Защото този процес трябва да отнеме поне една година, за да е ясно, че българските граждани ще могат да се ориентират и да изразят мнението си по отношение на основния закон. В този процес трябва да бъдат вписани и промените в изборното законодателство и останалите законодателни идеи. Но поне тези два хоризонта. Хоризонт на оперативно управление и поне едногодишен хоризонт, в който да е ясно, че сериозните законодателни промени трябва да се договорят преди всичко между политиците и гражданите и след това между тях самите.
Аз не съм съгласен, че след всичките проблеми, които имаме на главата си, приоритетен проблем е нова конституция. Последният ни проблем са недостатъци в конституцията. Няма идеална конституция, но това не е последният проблем. Ние имаме далеч много повече базови проблеми, които не изискват Велико народно събрание. Какво сте според вас ваденето на тази карта за Велико народно събрание и конституция? Ами, какво да ви кажа, дъвка. Смисъл, е така се повтаря, ама не се казва, добре, дайте да направим Велико народно събрание. Ама какво ще променим? Не казват, мажоритарно ще правим в един тур, в два тура, ще сменим изцяло политическата система, ще въведем еди какво си. Нищо не се казва, просто се слага една дъвка. Разбирате, това е последният проблем в България. Ние имаме толкова много проблеми, това е последният проблем. Ние имаме толкова много проблеми заради конституция. Миналата година беше запечене на време предложението за нова конституция. Тази година може да е за нещо друго, но понеже вече сме подозрителни към такива предложения, оставаме с подозрението си, че е възможно пак да е заради някакви такива подмолни игри или някакви вътрешни такива разправи между политическите играчи. Нека да кажем, че единствената политическа партия в новия парламент, която предстои другата седмица да влезе, която категорично заяви, че няма нужда от промени в конституцията, е БСП. Всички останали политически партии със своите предложения вървят към промяна на основния закон. Промени едно, нова конституция съвсем различно. Спорът тук в студиото е дали това е най-важният проблем. Че конституцията може да се усъвършенства, това едва ли някой ще спори. Че има неща, които трябва да спипат. Но в тази тежка ситуация, в която се намираме, ние правителство не може да се направи. Не е ясно, едни, два или три избора ще имаме до края на годината. Да казваме, а всъщност най-важното сега е да спрем часовника, да изберем от глад в крайна сметка, но да решиме някаква нова гениална конституция, която ще ни спаси от всичко и ще станем богати заради тази конституция. Това са глупости на търкалета. Особено при това разделение в обществото, за което доцент Гълъв толкова много говори. Представете си това разделение да се възпроизведе в спора за конституцията, какво трябва да представлява. Ами ще се разпадне веднага някакво мнозинство, ако има такова някакво принципно съгласие за промяна на конституцията. Само да изясня. Проблема, който хората усещат по различен начин, е конституционен проблем. Той свръхцентрализира властта в централната изпълнителна власт. Законодателната власт е по-слаба по конституция. Всички останали въпроси, свързани с представителност, с отчетност, с прозрачност, с отговорност на управлението, зависят от това да бъде коригирана след 30 години тази конституция. Това означава много сериозна работа, която, отново казвам, не може да се случи без диалог с гражданите. На целият този фон, обаче, си мислех сега, докато ви слушах, че говорите вие, политическите наблюдатели, говорят останалите играчи на политическата сцена. И има едно оглушително мълчание на втория, от когото всъщност се чакат отговорите. Какво стои за това? Корпоративен субект. Корпоративна стратегия. Има такъв народ, е основан от корпорация. Това е корпоративна стратегия на поведение. Не трябва да очакваме от тази политическа партия да се държи като политическа партия. Така ли, господин Кирилов? По-скоро си мисля, че има страх от резултата, който получиха. Тоест, не са очаквали този резултат, очаквали са в страни да стоят и да наблюдават какво се случва на политическата сцена. Тоест, да бъдат онези, които ще разбъркват да бъдат картите, балансиор. Няма да ги раздават. Обаче сега от балансиор Слави Трифонов се оказа основен, ключов играч. И вместо да му се налага да излезе и да пее пред 50 хиляди души, ще му се наложи да излезе и да говори пред 550 хиляди души, колкото са неговите избиратели, даже и пред повече. Той не е готов да поеме тази огромна политическа тежест, която ще му се възложи с втори мандат, ако първият мандат не бъде реализиран. Коя теза ви се струва по-валидна? Има моменти, в които мълчанието е злато, е казал Роден. Сега злато ли? А ако продължи безкрайно дълго, не е злато. Но има моменти, все още не е продължило безкрайно дълго. Нека не забравяме, че още нямаме официалното, финалното, независимо, че 100% са преброени гласовете, ние нямаме официалното приключване, тъй като още аз поне не съм видял колко хора са гласували. Нали, още нещо не мога да го смекнат. Това е сложно, това е събиране, това не е толкова лесна работа. И колко са валидни, колко са невалидни бюлетини. Поне аз нямам тази информация. Преди маничко проверявах в ЦИК, така че още не е изпуснат момента. Естествено, ако продължи още една седмица, мълчанието ще доведе негативи. Но доколкото разбирам, въпросната партия в събота има някакъв форум, не знам как точно се нарича, не съм запознат с терминологията. Най-вероятно, след тази събота някакви неща ще почнат да станат по-ясни. Тази седмица имахме повод да се замислим и за още една аналогия. 20 години от обявяването на НДСВ и мнозина веднага побързаха да правят паралели между появата на Слави Трифонов
и НДСВ. Това са любими паралели. Нека първо да припомним историческите факти. Това беше втория опит за старт на НДСВ и всъщност от 19 години има НДСВ. НДСВ като партия се появи през 2002 година. А на 6 април господин Сакскобургготски се обърна към българските избиратели и заяви, че ще има за кого да гласуват за втори път. За първи път го направи на 10 януари в писмен вид с една декларация, в която уведоми българските граждани, че той, родения с властта, ще даде възможност всеки, който иска да гласува за него. Така че 6 април беше рестарт на проекта. Финални изречения, господа. Еми, доколкото разбирам от разговора, който проведохме, възела наистина е много по-заплетен, отколкото можем да си представим и няма конче, което да се дръпне и да се разплете. Както ми казахте в началото, конче винаги има. На финала на разговора май няма конче. Ако има пациент на операционната маса, хубаво е да бъде опериран бързо, защото ако се държи дълго на операционната маса, той почива обикновено. Важното е възела да издържи. Господа, още по-наясно ми стана да знаете. Надявах се да ни внесете малко яснота, но сега наистина нещата изглеждат още по-мъгливи. Благодаря ви за това, че бяхте наши гости. Така се разделяме, знаете, следва тотото. До утре, веднага след новините в 18. Довиждане.